само звук. Вито, мога ли да видя какво се случва? Защо толкова държиш? Нарича го женско любопитство. Това ли си? Да. На екрана има само черно. Ще чуваш само звук. А за това го знам, бе. Не мога, бе. Това беше най-хубавият подарък за рождения ми ден. Благодарна съм на Златка. Благодарна съм на хората, които срещнах тук. Вече съм повече от сигурна, че няма никакъв смисъл. Елена, Филипе, дойде времето да ви задам последния окончателен въпрос. Това е въпросът, с който дойдохте тук на острова и въпросът, с който трябва да си тръгнете. Заедно или разделени? Разделени.
Моят отговор мисля, че е ясен и е без значение вече. Когато си нежелан, няма нищо по-болно и по-лошо от това. Да си нежелан. Да си хубаво не става. И човекът не те иска, няма какво да направиш. Въпросът е, че в момента не мога да оставя отношенията ми да приключа с Милена по този начин, защото колкото и странно да звучи, тя е всичко за мене. Като виновен, знам, че има страшно много ярост в момента в тебе и болка, даже болка повече. И тъй като съм сметнал, че ти си жената на моя живот, ще помогна ми простиш. В момента ми доказа ти и аз на себе си, може би, че това дет съм се бил в гърдите, че съм безгрешен и че винаги съм прав. Да, в момента ми показа по най начин, че направих уникална грешка. Абсолютно сам съм си виновен за всичко. За това, което съжалявам. Болите страшно, ясно ми е. Не си мисля, че ме боли по-малко от това, което чух. Човешко да се греши, божествено да се прощава. До сега не съм те моля да ми прощаваш, ето сега ще го направя. Моля те, прости ми. Ясно е, че най-лесно да станеш да си тръгнеш. Това е най-лесното. Много добре го знаеш. Моля те, прости ми и ми дай втори шанс. Филип, прощавам ти за това, което си направил, защото ако не го искаш, нямаше да го направиш. Втори шанс няма да ти дам, защото съм решила твърдо, че ние не сме един за друг и че аз няма да бъда щастлива с теб. Току-що се стоварих още няколко тона отгоре и не знам, просто няма никакъв смисъл. Има един израз, двама души, които се обичат, никога не си казват всичко. Аз нямам какво повече да ти кажа. Да, ме го повтори. Двама души? Които се обичат. Да. Никога не си казват всичко. А ти ми казваш всичко. Аз нямам какво повече да ти кажа. Преди малко погребах символа, който ми даде Вито в началото.